с този клип ще правим караоке на Вената Ламборджини с текст, че го пея, защото не го знам много добре. Така че, чао. Сега чао, здрасти. Почвам да пея. Всичко си има план. Само стой гледа. Само стой гледа. Да, на противник. Не знам. Ще пеем на Павел Колев. Ще пеем на Павел Колев. Мога да пея на Павел Колев или на Криско. Ама ще изпея на Криско на здраве. И пак ще е караоке. Много искам да спея нея. И нека почне. Сега. Ама. Чакайте. Нещо. Звука. Ето това ще я. Чуварта! И вака мара фака. Някай вая марина фол. То не беше и гутане. Мене до след няма излизане. Паркиране. То не беше буксуване. Сега ще взема лопатата. Що за тия зимни гуми си дадох заплатата. Дами после от тялото. Но боли е какаото. Връщайте ми лятото. Кихом прави мазало. Не ми е долягане. На стенката ме натиска. Ам парацета макса ме иска. От самото ми детство. Баба вика да се обличаш. Ще излъжа, ако кажа, че не втиса. Да изпия ли блистер или хапче, или блистер, или хапче да изпия. Няма да пия на яйцата, ще пия само на Павел Колев думите. Това не пия. Ай, на здраве. Здраве, приятелю! Ай, на здраве. Сутринта съм здраве, синко. Няма мисъл по-ласенко. Филма, че гледам моите. Ще извадя аз рендака, аз си включвам втора. Дева И и мотора. Пускам будрен боря, сипах си малко вода. Шофьора газ до пода, багера дай ми кода. Като техник в оква, биеме тока. От самото ми детство баба вика да се обличаш. Ще излъжа, ако кажа, че не втиса. Да изпия ли блистер или хапче, или блистер, или хапче. Да изпия ли блистер или хапче. По-добре блистер, по-добре блистер. Айде, здраве! Здраве, приятелю! Здраве, приятелю!
на здраве. Само Тихо, не не да кажеш на никой, всички тиха. Кашлят, не да кажеш на никой, само тихо. Не да кажеш на никой, всички пият парацетамол. Той лекува всичко. Блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче, блистер, хапче. Ай на здраве. Чао. Какво става, хора? Аз съм Павел Колев. Ой, рече, какво става, Сенцак. Благодаря, че гледахте този клип. Благодаря на всички, които участваха, които ми помогнаха да го заснем. Ако искате всички, които не искате да снете отгоре, ако искате да гледате предното видео, снете там. Ако искате да видите behind the scenes на това видео, снете тук. И какво? Може да го видим и зад кадър набързо. Защо за тия зимни гуми си дадох заплатата? Да ми после отялото. Това той прави за своите фенове, за да ги обществи. От колата. Мога да го гледате в клипа на Скандал. Това са неизвестни момчета, които правят хубава музика. Биеме тока! От самото ми детство баба вика да се обличаш. Ще излъжа, ако кажа, че не втриса. Да изпия ли блистер, или хапче, или блистер. Да обяснира хората. Аз оплата и да си тръгваме евентуално. Айде, здраве! Едни вълчища като ни нападна, я фана един кол, като го ударих през мутрата, она шефа вълчище, ето е лидера, как се казва там. И го ударих и всички други. Другата избяга. Те ще имало, да падне това. Ама, добре се опаши и падна в една яма, там не мога го извадим 5 минути. Ошо Пиц! Чували прави барта! Пицака, марафака. Павел Колев. И това мисля да приключвам и това беше всичко от този клип. Какво друго да кажа? Хайде да абонирайте се. Искам да похваля Dark Games. Той е много готин клип качва. И на коментари ми пише в клипа. В клиповете. Тъй, че няма какво друго да кажа. Чао. Чао.